Джек БГ и днес ще снимаме на Clash of Clans. Вече съм Танхал 8, както виждате. Днес ми стана Танхала, не знам колко се беше, май 10. 10 и нещо там някъде. В момента съм си купил Archer колата, Elixir Storage и Gold Storage и капанчи и тя Iron бомби. Също така съм си... Какво всъщност? Всъщност да. Пуснах на Wizard Tower на Level 4 се апгрейтва. И пуснах тук тази барка се апгрейтва на Level 4. Не знам защо, ама без как я пуснах. И сега се събирам за клан стейча на Level 4 да си го апгрейтна. И ще събирам за Валкирия за 6 дена 1 750 000. И колко ми иска за танха? За клан стейча ли? 1 800 000. Малко. Ще ги събера. Сега ще покажа няколко атаки, които днес направих. Тъс преди 2 часа и 40 минути. Някакъв... да. Танха 8, 700 Dark Elixir. Само успя да взема 600 май беше. Там някъде е. Тук голяма грешка направих. Пуснах всичките уизъри на едно място. Но взех 695 Dark Elixir. Все пак е добре. И до тук стигнах. 62%, почти 210 000 голд. И така. Сега събирам, нали, сега като ми стане тъз барака, след час и 23 минути, като ми стане, ще пусна Wizard Tower да се апгрейтва, не да се прави. Ще събирам сега за Хайден Теслата и за Bomb Tower. Вижте какъв пак ми дава. Bomb Tower на Лео 2, 4 милиона голд и 1200 диаманта. Джема за 18 леп и 40 стотинки. Няма да се го купувам. Не знам защо, просто не ми трябва. И... Но е като пуснат клан сеча да се апгрейтва. Съпром тия стени на левел 4 на левел 5, да ги направя всичките на левел 6 и после да ги апгрейтна на левел 7. Тук имам една безиска, се апгрейтнах на левел 8. Случайно. И ще събирам, не знам, за стени. Вижте тази атака. 29 купи. 29 купи хора. Както виждате, нали, Танхал левел 7. Не е ръчнат. И не знам как, но го взех на 100. Мислех, че ще му взема, нали, там една-две звезди. Но се оказа, че го взех на 100. Не знам как. Просто мислех, че гигантите все някъде тук ще умрат. И изведнъж вижте на 100. Мислех си, че няма мога го взема. Както се оказа, че го взех. И си взех бонуса. Та 29 купи, 29 купи. Та... Чакайте малко. Та... Вижте вече колко събирам. Това е доста яко. По 1 680 000. Това е яко. Защото ако нямам, нали, примерно, ресурс, както е в момента, ще цъкна тук и натискам този бутон и ми да всичко. И сега ще покажа последната атака. Последната атака, която е за 19. Както виждате, Танхал левел 8 и го взех на 2 зади, мисля, че беше.
Тук просто хора забързам, защото няма нищо интересно. Нормална атака. Взех го на 2 зади. Тук обърках повече. Вместо налита са за възстановяване на кръвта, пуснах рейдж спела. Рейдж, не знам как се казва. И го взех на 2. 2 с 2. Просто сега в момента търся доста голд. Да мога да спусна бомб тауъра, да събирам за клан стейча и така. Сега, като ми стане, това, ще пусна да се апгрейдва. Не знам, ще видя. И после ще събирам сега 600 000 за това скелетон трапа. В момента мога да го пусна, но нали, правим се с барака. Ще се направи и тъй. Както виждате, хора, вече съм покачил кутия. Кутия на 1453. Тогава нарочно свалях за купи, да мога, нали, да печеля ресурс, да мога да спусна кинга, както виждате на 3 лева. Сега събирам за 4 и после събирам 20 000 за, нали, за 5 лева макса, макса. И после ще събирам да се пусна Dark Storage на лево 3 за 3 дена. И така. После се обгрена мините и колекторите. Ще трябва събирам за този Dark Drill. И така. Много искам бомб тауъра. Не знам защо, но ще събирам. Няма да ги харча за глупост. Ще го пусна първо него. После правя другото останало. Например, тя стени. И това ще бъде. Надявам се да ви хареса клипа. Ако е така, абонирайте се за мен, харесайте ми клипа. И чао!